Ще ми даде морковчета. Виж. Уау! Тате много. Дали мога да им дам така, Жени? Да, дай ме. Хайде. Вау! Изтегнати. Момче, дай му леко на морковче, дай му. Айде дай му. Тътете са много голями. Вики, дай му. Айде, Ивче. Вики, хайде, мама. Мога. Дай му на папа. Той не улегави с такова. Нищо голяма работа, че ги измиеме. Виж ги са сладки. Жирафчетата. Дай му. Маля, много си страшно, бе. Виж какъв е готин. Здрасти, бебе. Ох, ти си много малък, бе. Много си сладък ти. Ох, как сладко. Още на морковче. Да, още на морковче. Отвори хубаво вратата по прозореца. Ама те изденеш към готин е си кива. Как го хванала въздух. Не, ще го прищипиш. Ни му морковете още. Не мога да му дам, дай му ти. Вау! Какъв език извади, видя. Чакай. Ти са много мънички вече, аз не мога да Че жирафите нямат гласни струни, но това не значи, че мълчат. Те си говорят с инфразвук. Толкова нисък, че човешкото ухо не може да го чуе. Таинствено, нали? Жирафът е най-високото животно на Земята. Може да достигне до 6 метра височина. А теглото му цели 1400 кг. Целият влог от нашето сафари е вече в канала. Не го пропускай!